Как да намери време за хобито си? Всеки от нас има любимо занимание. То може да е да чете книги, да гледа телевизия, да слуша музика, да играе или да гледа футбол, да кара колело или мотор, да се разхожда, да чете, мисля, че го казах, да седне и да говори с приятели на чаша кафе. Списъка може да бъде безкрайен. Моите любими занимания са разходките и четенето. Но намираме ли време за тези наши любими неща? Предполагам, че повечето от вас, скъпи приятели, ще кажат не. Как да намеря време за хобито си, като имам да свърша 1000 неща днес? Да отида на работа, след това да отида да платя сметките, да мина през общината, за да свърша еди каква си работа, да помогна на някого. След това пък трябва да си прибера и вкъщи и да свърша всички домашни ангажименти. Как тогава да намерим време за нашето хоби, за нашето любимо занимание? Като го включим в графика за задачите за деня. Обикновено, когато си правим такъв график, ние записваме само задачите. Първо, второ, трето, да свърша това. Какво ще стане, ако включим и хобито си в този график? То ще стане задача. И съответно ще намерим начин да си отделим време за него. Дали ще бъде като оптимизираме времето за другите задачи, дали като отложим някоя, която не е спешна за друг ден. Когато включим хобито си в графика, то също става задача. А когато изпълним тази задача, ние се зареждаме с положителна енергия, с добро настроение, с радост, които след това можем да споделим и с другите. Аз успявам да отделя време за моите хобита, защото разбрах, че заслужавам това. Научих го и продължавам да го научавам на всяка една сбирка на чудесния курс Super Jump. С нетърпение очаквам следващата. Пожелавам на всички чудесен ден и нека всеки от вас да намери време за своето любимо занимание днес. Чао!